Заед всички, които ме гледате. Заед миньор, аз съм Джак Фост Майнер. И днеска... правя този клип. Само... за да ви кажа. Не, днеска съм такова този клип, само за секунда. Така, е влязко се върчето, като гледам, няма значение. А, така, да кажа, че в ZoneCraft PvP ще играе с GoldTBG. Това беше всичко. Вие бяхте моите миньори, обвинявайте се, пишете коментари и айде чао.